Здравейте, приятели! Най-накрая се намирам в България и ще снимам. Здрасти! Добро утро, Джой! Именно е така и ще е много яко. Ето я и първата ни визия. Много се харесвам. За първи път мисля, че правя такова мокро. Много е яко. Познайте кой изпитва ужас от това. Как да не изпитвате ужас? Какво съм способна да направя в името на хубавите снимки? Корици, бе. А всяка снимка си гледа да ми е корици. Имаме. Имаме, да. Добре, това направи. Час 400. Трябва да се...
Добре, стено. Задръж. Дай сега смени малко. Но да. Супер! Така, следваща. Така, добре, задръжне мордей. Всичко вече снимаме, тя вече опрева, обаче никога ще снимаме, няма. И ако не стане, ще ползваме. Даже нека си сами с въргалиците се стрипат, защото така е по-слабо. Айде фокусирайте. Виждаш ли, казах ти няколко пъти вече, виждаш ли колко е изтощителна работата на модела? Сега разбираш ли ме, като се прибера всеки път при теб вкъщи и ти искаш разходка? Разбираш ли, Джой? Май просто ти е топло. Да, една голяма усмивка. Да? Ти си прекрасна, Джой. Прекрасна си. Полегни си и ти се измори от този дълъг.